От 2-3 дена нямам интернет, пич. Или сигурно ли сте? Какво правиме са? Какво правиме? Аз се съмнявам, че нямате интернет. Мислиш, че лъжи ли? Не, ама чакай сега ще се бъде. А ти знаеш кой съм аз? Кой ще се увежда, пич? На кой ще се увежда? Добро, бе, тук някакъв клиент вика, че няма интернет от 2-3 дена. Как се казва? Как ви е името? Соломон се казвам. Нека Саймон. Бе, ти е баш се сменя, бе. А? Нещо смешно ти се струва, а? Нещо смешно ти се струва.